Как се промени сексуалният ти живот, откакто стана състезател? Жена ми не ми говори. Размера на гумите има ли значение? Има значение. Размерът винаги има значение. Добре. Само че лебедките са забранени. Те да си пробутат техното багерче. Тук в нашия спорт лиглювци не. Ето, втори ден на кое събитие сме? King of Trial. Сега ще отидем да се разходим малко да видим какво става. Да. Така. Един много неща каза. Тук благодаря. Къде ще го пуснете, Иван? В YouTube. В YouTube. Дани е по смешните клипове. Ти какво правиш тук, Милена? Дани! Ти май се беше запила тук 2-3 дена, не съм те виждал. Еми, аз имам монтанска жилка. Понапих се малко, ама вече съм добре. А ти, ученцата? Айде да те водя. Събития, какви са тия коли? Стой с лице към камерата. Сега ще разведа Милена малко, ще я въведа в събитието. Има задължителни колани, които трябва да имат. Защо? Защото се обръщат много често на този тип състезания. Тая кола предполагаме от клас стандарт, т.е. няма много подобрения, обаче виж по-нататък има такива с тръби. Щупен преден прозорец. Да. Няма радио, ама това не е женска кола, знаеш. Изтърбушена да е по-лека ли? Или То има един стар лав в офроуда, като отидеш в гората, каквото не ти трябва, гората си го взима. Така че нещо такова се е случило. Кръка ми е 1,10 м, гледай. Да, и аз това гледах вчера. Аз не знам колко е, ама... Ето си бати дългия крак. Гледай. Това и аз го мога. Моля! Е така на състезание, така. Аз се помина тук с на дядо ми жигулата, ще мина по-бързо, ама няма да минеш, повярвай ми. Имат топки тия момчета, гледай как ще се случи. Намират се. Айде да ви водя малко на кебабчета и кюфтета, защото все пак си е моторспорт събитие, там без кебабчета и кюфтета не може. Здравейте! Тук ли са най-хубавите кебабчета? Какво ще кажете за събитието? Страхотно е. Страхотна организация. Момичето е малко срамежливо, ама след малко ще отпусне. Замири се ми на мръчици. Какво сте ни приготвили за хапване? Всякакъв вид скара, суджук, наденичка, пилешка вешалица, черначе, косе, кебабче, гартитурки, свински уши, черевца има. Свински уши има даже. Вие сте много сериозни, браво. Ево. И аз искам да хапна нещо после, може ли шефе? После ще хапнеш, шефе, давай. За мен ли? Най-тънка спортна. Няма много. Най-яката скара при нас. Как се казваш? Организация. DJ Тей Джорджо, брат. Той ми е почти градски. Така ли? Той е до Одряново. Сега това какво ще го пускате във Фейсбука ли? В YouTube. Да последвате Балкан Драйв и ще гледате. Супер, благодаря. Тук при нас. Кажете ми сега, забогатяхте ли тук от тези кебабчета, които продавате? Хората харесаха ли ги? Вкусни ли са им? Има ли търсене? Търсене има, забогатяване едва ли може да. Ние сме за удоволствие. Мислех на среща да те поканя до вечера, ама няма, айде. Тъй като вчера на мен много не искаха да ми отговарят на въпросите, затова днес включваме нашето тайно оръжие Милена. Давам ми микрофона и искам да изкара най-доброто от тия хора. Айде. Кажи какво да питаме, ще питам. Бърги ги питай, хубави ли са кебабчета на събитието? Това ги питай. Айде тук, кой ти избереш? Здравейте! Може да ви питам нещо? Какво ядохте? Хареса ли ви? Вкусно ли беше? Да, хубаво беше. Кебабчета, кюфтета? Не, бургерче. Бургерче? Да. Ама пак ли от тези момчета, дето ги правят там? Да. Добре. Оценката е положителна. Значи развиваме се бързо, ето Balkan Drive на King of Trial.
и Auto Canada. Ако си търсите кола от САЩ или Канада, ако искате да си правите проект, някоя Cherokee, оттам поръчвате и газ. Размерът на гумите има ли значение за вас? Има. А вашата кола каква е? Сузуки, бившо. Жълтичко! Жълтичко, да. Има ли конски сили по тези коли? Не, искаме нова кола като цяло. А кой трябва да ви я даде? Трябва да я направим. Кой е спонсора? Вие ли сте? Не, Лебедка БГ. О, добре. Само, че лебедките са забранени. Как така се забранено? Нямаш право да ползваш. А какво е лебедка? Какво в кръка? С въжето връзваш се за някой дърво и излизаш. Те да си пробутат техното багерче. Трябва Айде, успех! Това ли е тази машина? Да. И тя ли е с BMW двигател? Не, Toyota. Toyota, каква? Едно казет. Едно казет. Да, едно казет. Ти караш в клас прототип, предполагам. Да. Как ти се струва трасето? Не заваля. Идеално. Викаш, гума си трябва, а? Навсякъде. Защо вашата кола е най-шумната? Защото е най-силната. Айде, успех! Този е симпатяга. Здравейте! Каква е мотивацията на едни жени да дойдат да гледат такова състезание? Аз вчера ги гони. Тук защо вие сте Влюбени ли сте? Влюбени ли сте? Кой в кого е влюбен? Виж, ти ще... Питай го него, Аз защо... съм представител на жените. Защо Питай ме тия са мен, жени защо са тия тук? жени са тук ли? Да. С заради- теб ли са? Всичките. До една. Как се промени сексуалният ти живот, откакто стана състезател? Жена ми не ми говори, в момента е в Сърбия. Ама Ти си довел заместители има, така че Защо не ти говори? досажда ми и затова така малко се разделихме от две различни държави. Тя да не е сръбкиня? Не бе, българка си, защо да е сръбска? От северо-запада ли? Не, даже от другия край на България. А ти? Аз съм си от тук, не личи ли? Не личи. Диалектът ти е слаб. Диалектът ми е слаб. Да. Защото съм възпитан, ма се правим на простак. Не, лъжи. Да умреш. Ти си с най-шумната кола, както видяхме преди малко. И най-атрактивната са. Така е. Най-атрактивната. Така е, ама аз не исках да ти правя комплименти прекалено много. Тук е Да, защото заобиколен тия си от 3-4 жени. момичета, да не стане проблем, не мога да довършите предаването. Да. То може да го довърши, ама ще стане страшно. Ще има кадри за резане. Автомобилът е луксозен, подготвен е за тежки разходки на офроуд. Той не е тук за състезанията. И в случая сега, в момента, да, ние наистина сме сейфти кар, просто помагаме на машините да могат да излезнат от трасето. Участваш ли? На закъсалите машини. Участвам от време на време чисто любителски в по-хоби състезания, докато тук в модифицирани и промодифицирани трасето, както видяхте, е наистина Тежко, много да. сериозно, доста тежко. Постоянно имаме кълбета и обръщания, така че нали, този джип не е точно за тук. Ти пробва ли кебабчетата и кюфтетата тук? Пробвах ги, да, то аз ги дегустирах, за да ги одобриме. Кебабчета има... 20 лева е то. 20 лева кебабчета ли? Ти ли определи цените? Тук хората се оплакват, че са много скъпи за региона. Ами този джип не е ефтин. Този джип не е ефтин. Ти ли припечелваш? Да. Ето, намерихме собственика, значи тебе могат да покана на среща до вечер. Може. Виде, това го държи. Кажете ми, от тия всичките, които се състезават, кой има свирка? Свирка ли? А виж, човека има звънец. Да се пазиш да не те сгази. А тия не гони. Не бибипкат ли? Еми не би битка, накарай го да видим. Те викат, мръдни се бе! За първи път ли си на това събитие? Да. До година ще дойдеш ли пак? Ама ако е тук. Ако е тук? Да. Какво те накара да дойдеш с колелото? Да можеш да пиеш и да караш ли? Не, по принцип не пие. Не пиеш, добре, Много браво, далече похвално. Мерси. Не е моя. Май, сбрах си го по път. Положението тук е доста деликатно, направо чак настръхвам. Трябва да си много прецизен. Браво! Това е Сузуки! Това ми е колега. Браво, машина! Сузуки ли е машината? Или само емблемата? Тук там останало нещо. Ама това от Витара ли трябва да е?
Това беше витара дълга база. Не си прилича много. Не беше. Преди 15 години. Чувате, 15 години се развива един автомобил, джип, каквото и да било, за да стигне това ниво. Така и в другите моторни спортове. Здравейте! Каква е тая тубичка? Това е съда за охлаждаща течност. Без него е опасно, нали? Да. Това тръбарка ли? Еми, хем тръбарка, хем джип. Мощна ли? Не. Страх ли те да караш? Не. Ти шофьор ли си или навигатор? Шофьор. Какво правиш сега с колана? Стягам Затягаш коланите, го? ма. Обръщаш ли се често? Горе-долу поведнъж на състезание. Това е малко. Кога как ни се случи? Някой път пропуснем, някой път повече път. А доставя ли ти кеф? Моля? Доставя ли ти кеф? Да. Адреналина после. Да. Като се обърнеш. Еми, не, като се обърна, не. Страх ли те? Не. Добре, и много безстрашни хората. Здравейте! Това Маниту ли е? Не, JCB. JCB? А Маниту какво е? Марка ли е? Да. Не е багер, нали? Какво е Фадрома. това? Какво? Фадрома. Фадром? Да. Колега, ти в кой клас караш? В спасителния отряд. Да, спасител. Ти най-много ще си покараш днеска. Я най-много ще покажа. Нищо, приятно. До вечер имаш бира от мен. Ей го. Човека си спечели бира, той днеска смята, ако няма да може да ги изпие. Ако разбордирам още една-две гуми... А ти какво работиш през другото време, когато не си тук с този фадром? Земеделец. Земеделец? Да. Затова се накичил с злато, а? Нали? Колко вдига това? Кара ли бързо? 20, не. 20? Лимит? А що няма втора седелка? Земеделците нямат ли си жени? Не има. Или жените не ходят с тях? На Карам работа? на вилиците. Или жените в тях се возят? Да. Остава, Дани! Маля, едната кола се запали. Харесва ли ти да помагаш? Ето ги момчетата от пожарната. Затова тия спортове не са шега. Това нещо се прави с специални дрехи на специални места, когато има пожаргасители наблизо. Всичко е наред, нали? Тук в Траяла другия важен момент е как ще извади колата, без да се нарани, нали, без да се щупи допълнително. Извадиха ли го? Да, бе, боли ме сърцето, като знам колко пари струва. Важното е, че всички са живи и здрави. Да, много е ясно, ама и техниката си е скъпа. Така като стане инцидент и обикновено хората си викат, нали, важното е, че хората са живи и здрави, пък пилота си вика, ама колко скъпо ще ми излезе. Дани, ти карал ли си такава кола или само сте возили? Само се вози. Чувстваш се като момиченце сега, нали? Каква е твоята кола? Разкажи нещо интересно за нея. Всичко съм си правил аз. Ти в какъв клас караш и каква ти е колата точно? Карам в най-тежкия клас, прототип. Колата ми се води тръбарка. Тръбна конструкция. Тръбарка, тръбна конструкция. Доставя ли ти удоволствие? Да, с това се разтоварвам. А страх ли те някой път? Не, От екстремни ситуации? не. Колко пъти си минал през таван до момента? Борил ли си ги? Загубил съм бройката вече. Кажи на 20 пъти. Няма... Значи са много. Но, А тук имат ли скорост? Има няколко лоста вътре, има доста. Има доста лостове. Автоматик има ли? а моята не е автомат, А моята може е ли? ръчка. Има хора с автомат. Те лиглювци ли са? Тези с автомат? Не. Тук в нашия спорт лиглювци не. Кой Добре. му стиска да дойде да кара. Така е. Но много е лесно А отстрани да се който коментира. казва, че сме лиглювци, да дойде да го ползва, ако иска. Айде, повози ме. Ама ще ми дадеш ли да карам? Имаш ли ми доверие? Мълчи, мълчи. Ей, ето ги тия момчета, където ме повозиха вчера. Здравейте, момчета. Мен ще ме повозите ли? Разбира се, ще кръстосваме ръце. Кой е шофьора, кой е навигатора от вас? Аз съм пилота, той е навигатор. Това е моят пилот, който стартирахме от много малко състезания и се бориме в момента с най-големите батковци, шампиони на България. Колко време вече? 4 състезания имаме, които някои са с стълбички. Ще имаме едно трето място и едно второ място. Опа, това сега притеснително ли е ли? Ами, тази зона за нас е доста притеснителна. Като цяло ние имаме по-малки гуми
на един Аз човек. това питах, размера на гумите има ли значение? Има значение. Размерът винаги има значение. А вие как се разпределихте? Кой ще е шофьора, кой ще е навигатор? Машината е негова, построена е в Англия, в моя сервис в Бургас е апгрейдваме и всеки път гледаме да се надграждам. Вие чак от Бургас сте дошли до... Разбира се, състезанията знаеш. Да. Ти най-добре знаеш. От Бургас в Монтана. Да, ама... Обикаляме навсякъде, никъде не сме спирали. Аз карам и мотори, ендуро, така Аз че... гледам, че екипът ти е от... Карам Търджийски. ендуро, обаче не е състезателно, любителско. А в твоя сервис има ли плакат на гола жена? Естествено, кой сервис няма плакат? Не, значи аз нямам доверие на сервизи без плакати с голи жени. Да, не е добър Това е сервис без професионален плакат. състезател да го каже. Аз съм много щастлив от този факт. На коя бира си днес? На първо. Първата? Защото е рано сутрин, нали? Не, вече е обед. А вчера? Бях на рекия. Добре. Закъснях За за късно. рекията. За първи път ли сте на това събитие? Тук да. А иначе по офроуд събитие основно. Други участници? Тая година що няма да карате? Защото малко не е сложно трасето. Иначе ние сме едните от организаторите на Лазаро. Аха. 4 по 4. Първите организатори сме ние. Браво. Как се запалихте? Да кажа честно, станах ловджия и викам, че То така се почва. Да, викам, че си купа джип за лов и започнахме разходки. И после ще сложа само... Тази дупка, онази дупка, сменяш гумите от малките, по-големите, по-високите, двигателя и така. И то си става. Като смениш 10 джипа и... 10 джипа? Горе-долу са толкова, сигурно. Чувстваш ли се така примитивно? По-мъжествен чувстваш ли се? От когато ходиш на лов? Аз съм си мъжествен и... Браво! Тия пичове с тая джипка са много готини. Шокера и тая Харли Куин ли как се водеше? Тук, ако искам, мога да си набера каски. Ето ти, дай ми. Не върния на хората, моля. Колко ми бъркат в колата, ще го прибия. То в гората може да си береме, ние сме в гората. Вие сте кмет на община Бойчиновци, а община Бойчиновци е домакин на събитието. Да. Освен това сте и състезател, участник, така ли? Не съм състезател и участник. Само домакин. Само домакин и наблюдател, зрител в момента. А кой избра терена тук? Момчетата от Мърчево, Теодор и Иван и Калоян от Монтана, те избраха терена. Огледахме терена, чия собственост е. Съдействахме с багера на общината, с товарачни машини и така нататък и се получи едно много хубаво трасе. Трасето го определят състезателите. От тях чух, че е много хубаво и е много добре направено. Ние не можем да го определим зрителите отвън. Собственика на парцела имаше ли против? Община. Общината е собственик на парцела, няма как да има против. Няма как да има спор. Нашата община е отворена към всичките тия мероприятия. Ние имаме също много хубава писта в Левчево за мотоциклети. Преди 10 години я направихме. Кметът е важен. Кметът, ако е за спорта, става. Ако не е за спорта, не става. Да, ние имаме писта и за автомобили в село Мадан. Но от 2 години има някакви проблеми в асоциацията. Тия проблеми, да. Да, и няма състезания, така че ние сме отворени към спорта. А не може ли да я ползваме с Балкан Драйв? Ами, защото ние в нашото предаване по принцип возим известни личности на писти. И им задаваме въпроси, докато ги возим. Да си търсим още писти, на които да караме. В Мадан имаме писта, да. Може да използваме някой път. Тя е така с черен път. Нищо по-екстремно. Специфична кола. Дани Рали пилото е... Единственият ютубър в днешното състезание. Balkan Drive, може да го последвате, много интересни епизоди. Кой е рали пилот? Той Аз, да. С каква кола бяга? Suzuki Swift. Виждаме Дани Русев да захожда тази част. Виждаме тук също така и увеличаване на темпото и от негова страна. Траекторията също доста добри. Запазва той висока скорост нагоре. Това във времената може да ще окаже добро влияние. Трябва младите хора се занимават с това. Ние възрастните само ще помагаме. По-възрастните, не много възрастните. Ето, че сме към края на втория ден на това уникално събитие. Тук са и виновниците за това да се случи. Първа година направихме сефтето заедно с тях.
Нека ни разкажат какви са им плановете за до година, трудно ли беше да го организирате и така нататък? Трудно не може да бъде с тия приятели, другари, колеги, много добри организатори, много подредено нещо. Имаме и някои пропуски, но с движение ще ги изчистиме, с годините ще ги оправим. До година чух, че ще да има гости от чужбина. Колегата ходи по европейски състезания с татко му. Шампиони са. Да, надявам се да ги поканат, да дойдат, да ни уважат. Ние и в чужбина ходим по принцип, но да снимаме, няма проблем. Няма проблем. Ще трябва само да пътувате с нас. Никакъв проблем няма. Здравейте от мен, Метой се казвам аз. На шега решихме да направим това мероприятие. Стана, получи се, хубаво състезание, всички останаха очаровани. Имаме някакви стресови ситуации, нормално, за първи път ние и на нас, на това трасе. Идеята ни е да проходиме с него, да продължиме напред, да го развиваме и да правим в годината не само едно състезание. Цял шампионат да се стане. Можем да го вкараме в шампионат. На кой първи му хрумна идеята? На мен ми хрумна идеята, решихме го, обсъдихме го. Иван вика, ще го направим. Преди колко време беше това? 2 месеца. 2 месеца. Браво, много бързо сте се справили. Много труд, не сме спирали да работим. От лични ангажименти сме се лишавали да сме тук на трасето и да направим това мероприятие достъпно и интересно за всички. Позитивното от всичко за мен е, че успяхме да предадем визията, която имахме в нашата глава, да се различим от други наши колеги, не с цел да изпъкваме, а с цел да им покажем, че може да направим нещо, което има и професионален еталон, а не само някакъв тип събор или сбирка. Медията, която сте избрали е добра. Абсолютно, да. Наистина, от всякъде сте топ, от всякъде. Избора ни за всичко е топ. Гостите са от цяла България. Успешно е, като за 2 месеца е много успешно. Обикновено се набиват. Аз това момче да си го представям, пари ще стане много голямо. В смисъл, тук може да има сцени и работа, тук може да стане много брутално. Защото е интересно, просто хората трябва да разберат за него. Той нищо не каза, какво ще каже той? Той ни е мълчаливия колега. Да. Коя беше идеята, която ти даде? Или ти си изпълнител? Значи бяхме заедно на офроуд в Пловдив. От ракийка на ракийка направихме това състезание. Искаме да благодарим и на вас, че дойдахте да ни отразите. Да, за нас това е много голям жест. Абсолютно, така че наистина ви благодарим от сърце. На мен ми беше изключително приятно. Качих се в 2 автомобила и усетих колко е различно чувството да гледаш и да си там. Да, защото отстрани ми изглеждаше, че все едно няма адреналин, но адреналин е много голям. Абсолютно. Ето, че събитието King of Trail е към края си. Горещо ви препоръчвам до година да дойдете и вие, защото наистина е уникално, много добре организирано. Ево на организаторите. Благодарим им за поканата да бъдем тук. До година може да дойдете вие да се включите като просто зрители или като участници. Абонирайте за канала на Balkan Drive, харесайте това видео, ако искате да помогнете на канала и аз отивам да ме повози някой готин състезател. Пока ще имам кебабчета. Чао!